т.е. между тях има някакво противоречие. Да, може да се каже. Въобще в човека започва да произлиза едно изследване. Отрицателната сила, егоистичната, как по правило го изтласква, го получава. И ние това го наричаме женска сила. В нас. Да, в нас. В всеки. Няма значение дали е мъжете, жените или мъжете. Ние говорим за обект на природата. А положителната сила, удаващата, напълващата, се нарича мъжка сила, Творец. И така се получава. Природата се ни дели на две части. Но това няма никакво отношение към мъжете и жените в нашия свят. Ние сме всички еднакви в нашия свят. Ние сме абсолютни егоисти. И това действа практически на нас една единствена отрицателна сила. А положителната ни е за това да развием повече тази отрицателна сила в нас. И тук има въпрос за смисъл на живота. Чий е въпрос? Женски или мъжки? Въпросът за смисъл на живота, той не е женски. Той, когато пустотата на в човека достига до определено състояние, 0, 1, 2, 3, 4 до края, когато той разбира, че неговия живот е абсолютно безполезен, и живота му няма никаква ценност, и представлява сам по себе си чисто механически всевъзможни действия и съществуване, то тогава той вече започва да пита: а защо и какво? И това действие вече произлиза от отрицателната сила, но тя се върви и се отнася към положителната. Тоест, тази частица от Твореца, частицата на свойство отдаване, която е в човека, тя започва да възниква и тя започва да противодейства на тези две сили. Има такъв въпрос, че творението по отношение на Твореца, това е като жена по отношение на мъжете. Това правилно ли е? Да, но това е пак говорим, че това е чиста. Това е условно, защото това няма значение дали е мъже и жената или мъжете и жените. Това е на базата на различни свойства на творението, и едното и другото. Това е егоистично. Жената, егоизма се изразява по друг начин, отколкото да речем в мъжа. Но няма никаква разлика между тях двамата. Цялото творение, това е на базата на творение на Твореца, и по никакъв начин никой от нас няма никакво преимущество в нищо. Обратно, в движението напред към целта на творението, към реализацията, към правилното действие, то в край на краищата довежда до там, че ние сме длъжни заедно да достигнем тази цел. Юрий Ростов пита: какво пречи на човека да управлява своята егоистична природа, и как така той не е щастлив, и какво трябва да направи, какво трябва да построи между себе си? Те не разбират всичко това, къде се намират под въздействието на определените сили. Защо още в нашия свят е създаден всичко това и се дели на мъжко и женска начало, и дали искам или не искам, това няма никакво значение. Ти нищо не можеш да направиш. Аз виждам тук Ростов на Дон, там има момичета, които се въодушевили. Значи, какво мога да кажа? В нашия свят отношението на творението към Твореца, това е като отпечатването, като между половете. Дори и мъжката и женската пол, те съществуват и тези и други свойства. Но ние в нашия свят все едно ние не можем да достигнем в никаква връзка един с друг. И ние виждаме, че всички наши действия, как ние се развиваме егоистично от поколение в поколение, ние обратно се отделяме един от друг. Да, не се струва, че нашия свят по наше време ние можем да се сближим като ген един с друг, да се разберем повече какво значи мъжа, какво значи жената, да намерим тази връзка. Не, в никакъв случай. Нашия егоизъм, доколко той се развива, той ни дава
по-голямо противоречие, отблъскване. А ако рано, преди това всичко е било 100 години назад, да речем, или 200, може, или още повече, за цялата история на човечеството, винаги са знаели, че жените какво е тяхното предназначение, и мъжете също. Мъжете са длъжни да донасят хляба, а жените е длъжна били да бъдат в дома, тя е стопанката, там са децата и всичко. А на мъжете имат задължението да обезпечат за това дома.